Цялото му семейство му се подигравало, когато наследил тази стара къща насред морето. Но по-късно всички съжалявали. Рик бил много мил и грижовен човек и винаги бил много близък с дядо си. Той се бил грижал за него години наред, докато останалата част от семейството не му обръщала внимание и само чакали да почине, за да получи наследството си. Дядото на Рик бил богат човек, така че когато той починал, неговите родители, братя и сестри, били нетърпеливи да получат своя дял от наследството. Родителите на Рик получили по 1 милион евро. Брат му получил луксозна къща, а сестра му наследила огромен замък. Колкото до Рик, той наследил малка порутена къща насред морето. Когато семейството му разбрало, се смеели и му се подигравали. Къщата била почти безполезна, опустошена от години на атмосферни влияния и никой не я искал. Един ден Рик решил да посети къщата и да започне да я ремонтира. Вътре било пълна руина. Но докато се оглеждал, Рик направил шокиращо откритие. Скрит под някакви отломки имало таен капак. Нетърпелив да види какво има отдолу, той внимателно разчистил отломките. Няма да повярвате какво открил Рик. Напишете част 2 в коментарите, ако искате да качим продължението на историята. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.